И какво става, пичо, аз съм Дъвки, днес ще направим едно ревю на BRPP. Да, сега сме на спална, ето го. Да дигнем само малко чъмковете, да го видите целия. Да, ето го, мен изключително много ми харесва. Това са като вотните ви дава един такъв какво? Може би тук трябва, да, ето. Ви даде един такъв ключ и въртате. И това е нещо като казино, да кажем така, и ще спаднат или 500, или 500 лева, или 64 обсидиан, или нищо, или Offsword, Zombie Spawner, 20 мъка мод, това може да е скил, 2 голден апълки, 5 крипарек и 1 китар нож. Така. Сега да преминаваме към Warp. Първа Warp е Warp-End. Там стават PvP-та, може би, или на RPP, не съм много сигурен, защото не играя в този сервер. Така, ето го Warp-End. Виждате го, нещо като замък. Това се махне, защото някой ще ме убие с малко. Другият Warp-Event. Така. Евентите стават всяка вечер от 8 или от 8:30 има евент. Този Warp е пак в Ender. Да, ето го, нищо особено. Обикновен Warp Event. Другият Warp е Warp Jump Event. Дайте за някакъв Mana Play, който е за той. Така, това е Jump Event. Аз не съм много добър на джъмповете, но да се пробвам да минем половината. Не половината, е първата част. Едва ли това е половината. Да видим докъде ще стигнем. Да, ето. Ще падаме. Ето пробваме тази част. Да, ето падам. Отиваме следващия Warp PP. Или на Warp става PP, или на Warp PP. Може и на двете. Не знам. Да, ето на RPP има някои дарения. Никой не е дарил за мен. Дали да го скочим на това? Не знам дали ще набие. Няма да рискуваме. Отиваме на Warp PvP Event. Тук стават PvP евентите. Може би победителя има само един победител. Или е покемове, не съм сигурен. Това като има евент се отваря, стъкло се чупи и там се бият и победителя може би да има някаква награда от It's Captain Hero, да. It's Captain Hero е хостера на този сервер, да не забравя да кажа, IP-то ще го има в описанието. Да, и да продължаваме. Отиваме на правилата. Сега може би ще ви го... няма да го чета, ако искате го прочетете, ето. Паузирайте какво го прочетете, ако искате. Така. Това е за англичани, ето го. Да. Следващия Warp е Warp Shop. Да. Ето Warp Shop. Обикновено продават се и спаунери, така. Обикновено Warp, така. Доста рад се сега. Следващия Warp е Warp SMS, може би най-важният за някой от вас. Така, само, може би и той е в Ender, защото ето. Също така можете да плащате с PayPal или CSGO айтеми. Да, аз имам CSGO. Ще помислям да видим за този Rank Legend или за чая е първенца. Това е кита му, един full set, 4 легендарки, full look, full match и full брадва и доста стака bedrock и колбички такива. Команди са PV, Ender Chest, Mirror и Craft. Fix, PVC и Hell. Kit на другите
ранкове, получавате плюс него 150 000, 100 МКМО, 100 skills и 100 XP levels. XP levels е това с енчантите май. Ето. Hero. Да. 960. Fix Fit, Fix Kit Hero, Kit Poison. Нищо особено. Тук DP да си купите. Да. Следващия. Тук пропуснахме. Това е ранг урал, 150 Poisons. Я видим тук така да се купува, защото не съм много сигурен. Да, като си купите по DP и натискате просто, защото бъде автоматично май. Fix Fit, NVC, Kit World, Kit Hero, Kit Potion и Kit Chemist, какво да е това, май не го прочетах правилно. Кита му е не фулсет за легендарки, без Obsidian и глупости. Другият ларп е Warp Sprint. Може би последният, да, точно последният ларп. Вижте, аз имам 0 кила, защото реснаха World-а преди една... Не, по-скоро те от вчера или от 7-я пуснато, а днеска сме 9-ти, да. Добре. Да, няма да минаваме, защото доста време ще се забавим с него. Също така, IP-то ще го има в описанието, аз казах. Сървъра е Faction PvP и скайпа на Owner ще бъде в описанието и ако клипа ви е харесал, абонирайте се, харесайте клипа, коментирайте и да, това ще е начало.